Валди Тотев ни покани на концерт. Много е хубаво да има концерти, дами и господа, да се забавляваме. А тази вечер тук има една млада група, една рядка порода група, които са се кръстили рядка порода на английски, как се казва, Rare Breed. Rare Breed. Добре, excuse my bad English. Дами и господа, рядката порода, после ще си говорим. Вие сте. Първото парче се казва The End. Благодарим ви! Това парче се казва The End, всъщност това е нашия първи сингъл. Ако напишете в YouTube Rare Breed The End, ще излезе и първия ни видеоклип, който е към същото парче. Сега смятаме да продължим с още едно авторско парче, което се казва Who's Fooling Who?
Само да кажем пак, това парче се казваше Who's Fooling Who? И сега смятам да завършим първия сет с Hellseeker. We know your flesh. Time to play. We have eternal eyes looking in your soul. We're living in eternal light, angels so dull. We do laugh at you to King Kong. Your life is in your flesh.
Hello, y'all. I'm Sugar Blue, and you're listening to Vasco Krupketa Blues Show. Keep swinging, baby. Така, keep on swinging, baby. Добре, дами и господа, вие сте с предаването Карай да върви, това е блуз. Тази вечер сме Карай да върви, това е метал. Отдавна нямахме метал в нашето предаване. Заповядайте, момчета, е тук да си поседнем, да ми кажете как я мислите вие тая работа с метала. И защо да ми разкажете какво, защо и как. Тук. Ела насам, ако искаш. Така. Добре, знаеш какво? Тогава ще ми направиш ли местенце? Тук да седна аз. Така, за да може да давам микрофончето. Така. Rare breed. Excuse my bad English. Your English is perfect. Кажи добър вечер. Добър вечер. Представи се. Се казвам Станислав Драганов и съм вокалист на група Rare Breed. На колко си години? Колко ми даваш? 16. Толкова. На 16 ли си, верно? Не, на 25 съм, басикам се. Добре. Кажи, представи се. То речете на всички зрители Рокаджи. Аз съм Явор Деспотов и съм китарист на групата Rare Breed. Колко си години? Добре. 24. Тоест не навършени 25, съвсем скоро той ще има рожден ден, ще навърши 25, да се подготвим още от сега за купона. Да. Така, аз се казвам Росен Паскулов и съм на, внимавайте, на 45. Тоест с 20 години по-голям от тях и с 21, ако не се лъжа, от басистчето, нека и той да се представи. Добър вечер. Само на 23. Да. Сашо. Александър Спиридонов, най-малкият в групата. Но голям като басист. Откъде сте, момчета? Ние тримата сме от Видин. Аз, Стани вокалиста и Явор китариста сме от Видин. Само че от няколко години, вече от 4, 5, 6 ли колко станаха, сме тук в София. И намерихме ето този басист, Сашо, с който вършим много добре нещата. Получават се, паснахме си и така. Сашо, ти откъде си? От София. София? Значи оставихте Видин там на малкото рокаджи, които станаха във Видин. За съжаление, знаете какво е положението в провинцията. Не е особено розово. Особено ако се занимава човек с музика. Първо, че няма с кого да свириш там и второ, няма на кой да свириш. И няма как да се развива човек просто. В София особено розово ли е положението? Не, но е малко по-розово от Видин все пак. То зависи от гледната точка всъщност. Но е по-добре, смисъл, знаеш как е музиката всъщност, музиката те води навсякъде. В смисъл, ние тръгнахме от Видин още с групата Fallen Angels. Когато някога бях вокалист, той все още е китарист на сегашния състав на същата банда. Тръгнахме към София с идея точно да се развиваме, защото в Видин няма дори нито едно студио, нито подобие на студио. Няма абсолютно нищо, което да ни помогне по какъвто да било начин и там и сам не можеш да си помогнеш. Защо? Какво се случи? Защо стана така? Берк-рок. Стави такива хубави берк-рок. Да. За кое защо стана така? Защо дойдохме в София ли? Не, какво стана? С Берк-рок какво стана? С Берк-рок. Сега разбирам, че ще има Берксток. Берксток. С стария организатор, Данарата, ако се сещаш. Сещам се. Кой не знае Данарата? Но все още не знаем достатъчно подробности. Мисля, че в интернет има някаква информация, която за сега все още оскъдна. Но се надяваме все пак този фестивал да се осъществи, защото Северозападна България, това си е Това беше най-готиният фестивал изобщо. Аз много харесвах по принцип. За цяла България. Хубава поляна. Невероятно, да. Берк-рок традицията беше невероятна. Там са едни от най-яките ни моменти на сцена всъщност. Хубава поляна. Аз изкарвах по 3 дена там с буса, с деца. Забавлявахме се, слушахме банди, освен че свирахме и от време на време, нали, и ние. Обаче мен ми беше много приятно да го посещавам този фестивал. Да, много стане. Много як фестивал.
Берк Рок тези няколко години прекъсна поради кризата просто. Знаете, Абе, стига с тази криза, моля ти се, направо, като ми заговорят. Безплатен фестивал. Каква криза ние... Някой да налее пари, за да се случи. Като нямаше кисело мляко, бензин, нямаше тоалетна хартия, това не беше ли криза? Ние сме си винаги в криза. Аз съм преживял Тодор Живков, та няма да преживее сега тук някакви глупости. Така наречени. Кажи сега. Кажи за групата. Ами, групата Редка порода. Да, Rare Breed, рядка порода, преведено на български. Представихме се вече, видях каква е разликата и във възрастта и оттам ще започнем. Значи първо момчетата се настаниха тук в София и аз дойдох няколко години след тях. И просто така се получиха нещата, че някои смени в членовете на бившата им банда Fallen Angels. Пък и си имахме някакви общи планове да направим нещо заедно и станаха нещата преди колко година и половина. 2 може би станчо колко. Всичко, идеята за Rare Breed дойде лятото на 2009 година. Още взето от тогава започнахме да работим по въпроса. Вече станаха 2009-2010, 2 години, 3 години. Всъщност обаче първото ни участие на сцена въобще е ноември месец 2010 година, ако не се лъжа. Да, точно тогава. После една година по-късно записахме първия си сингъл The End. Интересно начало. И през януари тази година записахме първия си видеоклип. Добре, боравите с интересни такива термини, които аз не съм използвал никога, като сингъл, например. Какво значи? Може ли да обясните на публиката какво значи сингъл? Да издадеш сингъл, какво значи? Или да запишеш сингъл? Ами просто записахме едно парче като за начало и мисля, че това е точната дума. Сингъл, понеже... Сингъл всъщност е парче, което не участва нито в компилация, нито в албум. Да. Ако е самото му издание, ако е... Пък и поради липса на достатъчно финанси, за да запишем албум, трябва да се изразим страшно много пари. И имахме колкото за едно парче. Нека и така да го обясним. От друга страна, пък аз съм почитател точно на този тип творчество. Песен по песен, по песен, по песен. За да се обърне хубаво внимание на самата песен. Абсолютно. Пуснахте ли я по радията? За сега е звучала по Зирок. Сигурни сме в това. За единия път бяхме там. И клипа в фактура. Тук донесохте ли клип? И в БНР също, да. Ами тук сега точно едно ще ти го изпратим. Може би още утре. Трябва да донесете клип, за да пускаме тук. Това е музикална телевизия, скат. Тук може нощно време да чуеш класика, може да чуеш блуз, рок, метал, джаз, стари градски песни. Уважаеми зрители, вие сте с предаването "Карай да върви, това е блуз". Имате телефони, които можете да контактувате с нас, с бандата, която се казва Rare Breed. Здравейте, добър вечер. Нещо не стана връзката. Добре, пак ще опитат хората да се свържат. Здравейте, добър вечер. Ало, да. Ало. Да, добър вечер. Добър вечер. Здравейте. Познах го. Това, ако не се лъже, нашия приятел от Видин Медо. Така ли? Да, познахме. Но той е мой приятел. Разкрито. Той е мой приятел, да кажа. Здрасти, Медо. Здрасти, Васко. Получи ли табелата? Не, видяха във Фейсбук, чакам я, Васко Громков само я е показал във Фейсбука да ме, как да кажа, да ме съблазни и сега го чакам да ми даде страх. Култова е табелката. Значи е на път. Що ме е пуснал в този клюкарник, Фейсбук, значи... Как си ти? Супер, много се радвам за момчета, които са при теб. Поздравявам ги и им желая всичко най-най. Поздрави за тебе, Медо. Ти си един от стожерите на рок-н-рола във Видин. Нещо ново? Рокане и групата, всички отдолу, оригинал. Не знам кой беше, но явно е нас. Представи този, който се чу също. Чухме го.
А на китаряда Зайчер бехте ли тази година? Да. Казаха ми, че Трябва да сме там, но не знам. За сега ще видим. Добре. Не, още не са излязли групите, програмата. Как звучи бандата по телевизията? Добре ли се Но чува? Берк, Рок, Каварна са задължителни. Добре. Как чуваш групата тая вечер? Добре ли се чува? Малко кофти нещо, глухичко така се чува на кабелната. Ами при нас тук звука е идеален, аз за това ти казвам, даже те го чуха в студиото, ние излъчваме много готин звук, обаче там кабеларките, които разпространяват, не са... Да, местната цифрова може би има проблем. Абстрахирай се, приятелю, на здраве от нас, поздрави на Видин. Поздрави, Медо! Поздрави на цялата компания. Ето, обадиха се. Има гифки по цяла България. Ами да. И какво имаме сингъл, който се казва The End. Само да вметна, че първото парче на подуване на Blues Band се казваше групата се разпадна. Така. Ами ето тук си приличаме. Добре, каква е идеята? Зад която стоите? Идеята на бандата или на... Да. Ясно. Ами... Къде да тръгна? Идеи много. Всъщност, истината е, че... Само ще помоля микрофона малко Да. по-близичко е така, защото те гони този режисьор така, с копчето. Да. Ами основната идея на Rare Breed е да е банда, която да твори, да прави авторска музика. Може би, нали, трябва да тръгна от тук. Ние смятаме, че имаме потенциал да сме яка метал банда и имаме страшно много идеи. На първо време това е... Извинявай, имаме зрител. Да. Здравейте, добър вечер, да ми ги караме да чакат. Ало? Добър вечер, обаждам се за предаването на Васко Кръпката. Да, в ефир сте, здравейте. И този човек е... Здравейте. Пустиняци от северозапада. Това е Тони Кирките и ти го познаваш, Васко. Здрасти, Тони, как си ти? Ами, бях на Велик ден в Горния Лом. Там всичко е чалга. Еми, северозападна България на много места е така, но все пак има и приятни островчета, на които се слуша рок и метал. Беше. Значи, вие малко го оголихте този край и сте му длъжници. Трябва да се върнете там и да изметете всичките тия чалга, влияния, сърпежи и така нататък. Ама той в Сърбия няма така чалга, Кирка. Знам. Това е тук мутренска история. Ами, значи това е много хубаво в Берковица, значи това ще е началото на техния край, сигурен съм. Дано да се случи този фестивал, всички се надяваме. Най-важно е хората да ни подкрепят. И въобще тук в София типове като вас от Северозапада стягат легиони. Ето и Fallen Angels са във форма, и West Dreams, и вашата банда е страхотна. Просто трябва да се стегнат тия легиони и да ги пометане. Това е. Това е, за това се борим. Кирка, ти организираше разни неща, бе? Ами аз ще помагам. Пишете ме доброволец. Да си жив и здрав. Еми, предаването ти е много готино, Васко, и бандата, дето си поканил също е яка, пък и тия, дето гледат като Медо, като Громков. Сигурен съм, че там и Типта ни гледат, разни такива други видимли, пенсии и така нататък. Въобще Видин си остана една сериозна крепост. Бабини, видени кули. Ама чакай малко, предаването не е регионално. То е национално. Трябва да ни гледат от всички градове, не само от Видин. Съгласен съм. Добре. То и виното е хубаво там, и влашкото вино е добро. Особено на мен виното е супер. Добре, съгласен съм. Следващия път да донесеш да опитаме.
Той Медо ще донесе, сигурен съм. На Цвете за Гошо. Добре, айде Приятна вечер да ви се желая. видим там. Чао. Чао, Тони. Чао. Чао, чао. Като каза Цвете за Гошо, пак имаме проблем с поляната. Пак си търсим място. Много сложно се комуникира в големия град с големите апетити, с големите типове, които идват с парите и купуват нещо, което ти не можеш да го запазиш и така. Довърши си приказката сега. За идеята на вашата група. Да. Ами да, смисъл, като за начало ние започваме с авторска музика. Ще продължаваме да записваме още и още парчета. Ало? По-близо до микрофона, да. Съжалявам. Да повторя, значи и просто ще продължим да записваме авторска музика за сега. Парчетата, които ще чуят зрителите на СКАТ тази вечер, повечето са авторски, ще изфирим само 2 кавера. Всички те чакат своето бъдеще. Само на английски пеете? Ами за момента. Просто за първите неща, които пускаме, ще става на английски, но... Каква е идеята? Да станете известни в България или в света? Все пак сме граждани на света, но на първо време в България. Пък и от време на време ходим и в Румъния и там се случат някои неща, които не са лоши. Все пак и трябва да сме малко универсални за някои такива случаи. Къде сте били в Румъния? В Калафат, който е срещу Видин. Също е в един град Търгожил, който е на 200 км на север, в подножието на Карпатите също и там сме ходили. Много е красиво. Коректни са хората и стават нещата. Свирили сте на фестивал там? Да, акустично само, че малко по-други с погледите там. Но случват се нещата. Добре, какво ще ни свирите сега? Ами сега ще започнем с... Точно ето сега идва времето за един кавър. За всички, ако има почитатели на Depeche Mode, надявам се да се изкефят. Парчето се казва Personal Jesus. Personal Jesus, добре, но ваш вариант ли ще бъде? Да, това или техния? наш вариант. Добре. Дами и господа, вие сте с предаването Карай да върви и това е Метал! Групата е Rare Breed, рядка порода. Аре, банда, ти си. Газ.
Мерси. Сега предлагам Явор да обясниш съвсем накратко какво следва. Сега тук ще излезе едно момче с една хубава китара и ще свири една хубава наша песен. Това момче се казва Дидо и с нас ще свири Scary Dreams. Той е мой ученик по китара, при мен вече от 1 година и доста добре върви и се учи. Заповядай! Аплодисменти за Дидо. Той е само на 11 или мисля най-много 12 години. 12. Парчето се казва Scary Dreams. Надяваме се, че то ще е следващия ни сингъл, така да го наречем. Yeah. Аплодисменти за Дидо! Това парче се казваше Scary Dreams. Сега ще продължим с едно друго, където споделяме нашите идеи за новия свят. След като Сашо се настрои, ще изпълним New World. За първи път тази песен направихме с Fallen Angels всъщност. А
сега активно свирим и с Rare Breed. С тези, които не са слушали, се надяваме супер яко да ви изкефи.
How you doing? This is Brian Lee coming at you from that Louisiana swamp, down where those alligators play. And hey, you are listening to my man Vasco Krupp, his fabulous blues show. Turn up that radio. Turn up that radio. Ставаше въпрос за радио на тази реклама. А това е телевизионно предаване, нали така? Да не си мислиш, че сме скрита камера. Телевизионно предаване и вие свирите на живо. И пеете енергичен метал. Добре, групата се казва Rare Breed. Did I say it right? Rare Breed. That's right. That's right. Oh yeah. Thank you. Thank you very much. Добре, докъде бяхме стигнали? Защо? Защото зависи кое. Защо? Всяко нещо може да си задаваме въпроси, зависи дали може да отговорим. Ами защо? Защо свирим, може би? Ами защото ни се свири. Кратко и ясно. Аз вече станах на 100 години, но продължава да ми се свири. Какво да правя? На тези млади момчета с 20 няколко години по-млади от мен, на тях много им се свири, а мен това ми харесва. И това е. Аз когато бях на 100 и на мен ми се свири, че сега съм на повече от 100 и още повече ми се свири. Така че, между другото, ти си фен на Rolling Stones. Извинявай, имаме зрител да не ги караме на чак. Здравейте, добър вечер. Ало? Добър вечер. Remote access. Добър вечер, да. Ало? Да, фен съм на Rolling Stones. Да, ще ти кажа един вид за Rolling Stones. Знаеш ли на Рамзес II защо му казват втори? Защо? Защото само той е имал втори албум на Rolling Stones. Добре. Добре, аз ще ти кажа един друг. Здравейте, добър вечер. Ало? Добър вечер. Добър вечер. Обаждам се във връзка с предаването. Да, вие сте в ефир. Директно говорите с мен, човекът, който отваря вратата на това предаване. Ало? Така, привет от град Вършец. Вършец. Батко Вълчо от Вършец. Здрасти, Батко Вълчо, как си? И тебе те разконспирирахме. Всички до сега разконспирирахме. Все още дишаме на този свет. Дишаме и ще дишаме още поне 100 години. Да. Слушайки яка музика. Как е по Вършец? На масичката има ли каменярка? Съжалявам, утре съм на работа, те това е лошото. А шофировка не обича каменярката. Така, знам, аз опитал съм я. Много е добра. Във Вършец много хубави неща има, между другото. Да. Хубави фенове, хубави купони. Аз имам. Да. И така. Аз дори съм наполовина вършечен. Групата, която сте направили там, много ми харесват тия момчета млади. И един не толкова млад. Да. Да. И Васко лично съм го гледал на Беркрок, но ако тая година го има, много се радвам това, къде чух, че тая година ще има Беркрок. Надявам се. Да се запозная с Васко. Да станем едни големи лични приятели. Няма проблем, само да се обадиш, да кажеш здрасти и сме там. Поздрави, Батко Вълчо, много се радваме, че се обади. Много поздрави на Вършец. Поздрави на твоите комши, там Джордж Дачков и всички останали. Благодаря, всичко хубаво ви желая и много успехи. Благодаря на тебе също, много успехи, Батко Вълчо. Жив и здрав. Ето, има много съкровенни фенове на рок-музиката, хора, които живеят, с които оцеляват с тази музика и които тя им дава усещане за друг свят. Здравейте, добър вечер. Добър вечер. Васко? Да, в ефир сте, здравейте. Виждам ви, здравей Васко, здравейте момчета, кефите ви много, супер сте. Казвам си Иван от Панчаревото, Столичани повече. Къдравия ви, къдравия. Запомнете, защото аз имена не помня. Къдравия. Супер сте момчета. Трябва малко повече да направите. Като гледам плакатите зад вас, не на празно сте сложени джимарата в средата и други всички.
Волен. Васка, нещо лично към тебе. Чувам, да, кажи. Срещат ме непознати и ме питат какви роднини сме, братовчени ли сме, братя ли сме, да изпитвам. Но не се обиждай. Все ми се струва, че аз съм оригинал, а ти си копията. Васка, усмихни се, моля ти се. Ето. Така. Приеми го по-възтълно сега. Шегувано, но действително има някаква прилика. Аз зимно време си врътвам шалче като теб. И може би оттам вече. За това ли говориш? Моля? За това на главата ли говориш? Да, бе, да. Зимно време си носа. Аз шапка не търпа на главата. Как му викаш ти? Едно шалче е много памучно. Чуй сега бата ти Васко. Чуй сега бата ти Васко да ти каже. Това се казва синозитка. Същата работа е. За едно и също говориме. За едно и също. Аз минах в Панчарево през гребането и си го влача от още време. Обаче го нося само зимно. Добре, кажи нещо за групата. Няма значение синозитката. Не, момчетата са супер. Харесаха ми. Трябва да напънат. Има да изглаждат. Значи да ти кажа, че аз съм музикален инвалид. На времето Зорли ми писаха тройка. По милост. И на мене по милост ми писаха тройка. Но групата страшно ми хареса и се радвам, че съвсем случайно попаднах на предаването Васко. Всяка сряда по това време. Всяка сряда по това време. Жив и здрав бъди. Поздрави на Панчарево. Ало, здравейте, добър вечер. Добър вечер. Телевизия СКАТ? Да, в ефир сте, здравейте. Да, благодаря. Да, чуваме ви, здравейте. Цяла България ви чува, здравейте. Да, добър вечер. Много се радвам, че... Добър вечер. Аз съм Боби Недев от Видин. Здрасти, Боби. Здрасти, Боби. Здрасти, Свити. Здрасти. Много се радвам, че ви гледам предаването. Да, всички здравейте и много се радвам, че все пак една група, повечето от Видин, продължават това, което все пак е създадено някой в Видин. Имало е китаряди с 15-16 групи, още 69-70 година. Това продължава. Имаше последната китаряда 2007, трета, за съжаление. И желая голем и много успех в това, което са тръгнали да правят и ще го направят. И им пожелавам и знам, че ще върват напред много. Миналата година имаше рок на реката в Видин. Имаше едно начинание, което може да порасне, може да стане по-голямо. Трябва да порасне, защото за съжаление града не е лош, но тая чалга ни съсипа всичките. Не всичките. Много хора не са съсипани от чалгата, обаче не се набиват на очи. Да. Най-много на очи се набиват онези, които са съсипани от чалгата. Той им личи. Да. Добре, поздрави, благодаря за обаждането. Искам да покана... Всичко добро, успех. Ще се видиме по концертите. Искам да покана вашия гост-китарист. Ела тук, симпатяго. Ела тук. Ела при нас. Заповядай, кажи добър вечер, представи се. Добър вечер, аз съм Деян Николов от София и за мен е чест, че свиря в тази група. От колко време свириш на китара, Диане? Близо година. И сега на колко си? На 12. Вече си на 12. Добре, имаш ли си любими китаристи? Имам. Кажи някой. От кой си се учил, така? Например, аз съм се учил от китариста на Rare Breed. А вкъщи някой? Който за мен е много добър китарист. Разбира се. И за мене.
Вкъщи у вас някой свири ли на нещо? Ами, освен аз, никой друг. Ти си първия музикант. Да. Браво, колега. Много ми е приятел. Така. Добре. Много се радвам. Честит дебют. За първи път ли си на интервю? Ами, да. В интерес на истината за първ път. Страшно ли е така, като гледаш? Ами... Не. Да, е страшно, не? Да. Добре, пожелавам ти успешен път. Това ли е твоята мечта, да станеш китарист? Еми, да, музикант? Много ми харесва това. Да се занимавам с музика. Добре, кой клас си ти? Ами, аз съм 6-ти клас. 6-ти клас. Кое училище? В 43-то основно. Къде се намирате? Ами... 43-то основно. Добре. Не мога. Поздрави някой твой съученик, може би те гледа. Съмнявам се, всички сигурно са си легнали за утре. О, да, ти утре... Леле, толкова е късно, ти утре си на училище сигурно. На училище съм, но... Ще ти дадем извинителна бележка. Няма да откажа. Представяш ли си? Извинителна бележка не отива на училище, защото е бил на интервю по телевизията. 6-ти клас. Ти като беше 6-ти клас, ходиш ли на интервю? Не съм ходил, честно да кажа. Но пак си намираше бележки. Това е друга тема сега. Добре. Да, вие сте го разтурили вече с heavy metal това дете. Добре. Имаш си китара, готина, електрическа. Това първата китара ли ти е? Ами, да, първата електрическа. А кога ти купиха първата акустична? Ами, първата един приятел на тати ми я даде. Супер. И от нея тръгна всичко. Не, браво. Добре. Много се радвам, че си тук. И ние ще продължим да си говорим за групата Rare Breed. Разкажи още нещо и да посвирите. Например, имате ли веб страница? Могат ли хората да ви намерят по интернет? Фейсбук? Ами за момента ние имаме канал в YouTube, където всеки може да свърже чрез този канал с нас. Отделно Фейсбук. И това е всичко. Ако влезнете в Фейсбук и напишете Rare Breed, някъде сред резултатите сме ние. А има ли други групи с това има Rare Breed? И оказа се, че всъщност има, да. В Щатите някъде там. Мисля, че в Щатите има. Една мисля, че са... А що не се кръсти Редка Плетка? Хайде, това е идея. Така, няма да има Редка Плетка. Ние мислихме върху смяна на името в един момент, но пък с крайна сметка всичко тръгна, пък и всъщност първата банда, мисля, че е първата, не съм убеден, на Geezer Butler от Black Sabbath, се е казвала точно така. Това го разбрахме в последствие. Да. По никакъв начин не е копирано от нещо, въпреки че... Идеята всъщност за името Rare Breed дойде от... значи много преди въобще Rare Breed да се роди като състав. Бях с Fallen Angels и Смит беше водещ на Bear Croc. Да. Легендарен водещ. Да. Легендарен. Имаше след това едно интервю много дълго, не мога да не сетя по кое ме, но имаше едно много дълго интервю в някоя преса. И там имаше, самото интервю беше озаглавено "Може да сме малко, но сме особена порода", във връзка, нали, с метал феновете в България. Не знам, някакси просто много ми хареса, ми остана в главата и след като вече работим с него, някакси просто е така, от нищото се появи тази идея за рядката порода. Имаме зрител. Здравейте, добър вечер. Ало? Добър вечер. Да, здравейте. Добър вечер, Васко. Добър вечер. Привет от долината на розите. Еха! Казанлък. Как е Казанлък, приятелю? Казанлък. Много се радвам да те видя и да въчуя. Искам специално да поздравя малкия Битълс, който наистина не събра погледа тази вечер. Еха! И цялата група, която ме върна в годините на Френската гимназия в Стара Загора, 75-80 година, ние израснахме с тази музика, ти знаеш. И така, и много ме е домашняло за теб. Много искам някога да се видим. Живот и здраве. Това е.
Благодаря ви за приятната... Ако е рекал Господ на някой фестивал, ще се обадиш, имаме да си кажем много неща. Поздрави на Казанлък, долината на розите. Добре, сега групата Rare Breed ще ни посвири малко, защото е време за музика. Дами и господа, музика на живо в предаването Карай да върви, това е блуз. Сега ти си вземи китарката, много хуй кръпки имаш направо. Днеска си се закърпил много добре. После ще ми кажеш какво става с Fallen Angels. Смити малко по-рано тази вечер изкоментира, че ние ходим и в Румъния. Във връзка с това, следващото парче, което се казва Gift for You, спечели... Не мога да се сетя вече каква, но беше някаква специална награда в Таргожил. Та представяме ви парчето, казва се Gift for You, подарък за всички вас, от нас.
Парчето се казваше Gift for You. Надяваме се много яко да ви изкефил. Сега продължаваме с още едно. За него трябва Явор да настроя една специална струна. Това е мисля второто или третото парче, което сме правили заедно. Откакто започнахме Rare Breed историята. Парчето се казва Box of Souls. Благодарим много. Ще веднъж парчето се казваше Box of Souls. Hello, y'all. I'm Sugar Blue, and you're listening to Vasco Krupketa Blues Show. Keep swinging, baby. Добре. Разказвайте сега за Rare Breed. Ти разказваш много добре. Най-добре. Най-сърцато разказваш за групата. Разказвай. Еми. Зависи. Кое да разкажа? Сега. Добре. Ще те подсещам. Сингъл един сте записали, така ли? Да. Имате колко авторски? Ами значи 7 или 8. Да. Включително и сингъла, така ли? Да. И какво като стана 10, правите албум? 8 са на Rare Breed, между другото, да. Да. Значи свирим и авторски парчета, които са от предишни периоди на... Име зрител, здравейте, добър вечер. Ало? Ало? Да, здравейте. Здравей, Васко. Добър вечер. Поздрави на групата, както и на теб. Благодаря.
и искам да ги питам, обичат ли шишето? И така се сещам, кой ги поздравява. Абсолютно. Това е един наш приятел, който се казва Гошо Шишето. Интересно, защо ли му вика Шишето? Чудна работа, чудесно бих казал. Поздрави, Гошо. Поздрави от всички нас. И много колоритни прекори. Аз свирих с един китарист, на който му викаха Генчо Глътката. И това е много готино, съгласен съм. Добре. Разказвай за вас. Така стигнах до... Къде ще свирите наскоро? Ами най-скоро това се пада точно на другата сряда, нали така? Сряда е, точно, 25-ти сряда. В Rock IT или Rocket, зависи кой как го знае, Rocket, да. С група Crash Break. Да, там всяка сряда се правят разни концерти. Пропускат предаването. Ами да, всъщност да, но искам да кажа, че това предаване се гледа от всички клубове в България. Здравейте, добър вечер. Ало? Добър вечер. Добър вечер. Да. Добре, и? Ами да, за момента това е най-скорошното събитие, където ние ще вземем участие. В Рокет следващата сряда. Да. Какво става с Fallen Angel? И всъщност се върна малко назад, когато той напусна групата. Групата беше някъде, може би 5-6 месеца в застой. Извинявай, имаме зрител. Здравейте, добър вечер. Много зрители тази вечер, голям интерес. Добър вечер. Да. Поздрави за групата. Росене, здравей. Иван от Монтана ти се обажда. Аха, Иване, здрасти. Как си? Здрасти. Поздравения за това, което сте направили. Харесвам и... Благодаря ти много. Ще скоро, надявам се. Да. Как си ти, в София ли си? Не, в Монтана съм тук. Сме седнали на едни ръки и така. Браво, бе. Всички наши приятели се покрай ръки, вина и разни такива неща. Хубави бъгинки. Приключих с втория курс в София и така. Да. Добре, Иване, благодаря ти, че се обади и поздрави, ако има хора покрай тебе и за тези специални поздрави. Как по един наказа, че пие нещо ариан, нещо натурален сок, всички пият ракия. И какво? След като той напусна Fallen Angel? Няколко месеца бяхме без певец. След това се сетихме за наш познат приятел Фигри Бръшков, който тогава свиреше, пееше в група Progression, преди това група Reflex, където в Reflex и китарист и певец. Да се сприятелихме с него, той хареса групата, стана новият певец на групата. Започнахме да правим репетиции, да свириме по клубове, на някои фестивали. Извинявай, здравейте, добър вечер. Ало? Ало, да. Ало, здравей. Да, здравейте. Чуваме. Аз се обаждам от Бургас. Привет от Бургас. Живо здраво. Искам да поздравя групата, страхотно звучи. И искам така... Дали съм в ефир? Да, в ефир сте, да. Искам да им кажа по повод поляните около София и град, че ако са свършили поляните, то пясък покрай морето е фри. И там нито някой иска наем, няма никакъв проблем фестивали и така нататък да се случват и покрай Бургас и да се раздвижи тук, така да се каже, музикалния свят. И мисля, че така добра е като идея. Каните ни да направим фестивал в Бургас на пясъка. Разбира се. Идеята е, че кмета, знаеш, прави 5 сцени и така нататък. И там всичко е, сега то някъде е фри, някъде не е. Но идеята, че пясъка винаги е на рока. Можем да свирим колкото може да свирите, защото аз съм вече дърт. Колкото искате на морето. Има страхотно много фенови, ще се радват. Много благодаря. Даже
Даже наскоро знам, че се отворил нов рок клуб в Бургас. Груви бар е отворил на друго място и има още едно място за свирене в Бургас. Да, по принцип стагнацията музикална, за така да се нарече, е навсякъде, но мисля, че ни трябва така и в България сами да се борим срещу чалгата, сиреч повече концертна дейност, по-малко мрънкани, повече свирени и така за самата група искам да ви кажа, че трябва да имат една ясна цел, един ясен стайлинг, един ясен звук и едно ясно послание към хората, за които искат да свирят. Защото това ясно послание ще бъде прочетено от тях и така те ще пробият. Аз слушам много групи, по принцип организирам от време на време разни концертчета, но всичките млади хора трябва да имат ясна цел. Ясна цел и послание към зрителите, към слушателите, към метал компаниите, какво искат. Знаеш, всички велики групи имат някаква ясна цел. И саунда. На мен страхотно ми харесва китариста и страхотно се радвам за този малък човек, който е хванал китарата от толкова малък. Има страхотен заряд в него. И ако поработят върху него, мисля, че ги допълни страхотно. Просто има нужда от един китарист, това е като забележка. Още един трябва да има, за да звучи... Ето го тук е. Перфектно. Да, той е страхотен просто на 11 години или може би на 12. Вътре музиката е в него. Просто само трябва да се разви и така в една добра насоченост има страхотна китара и му пожелавам като Инги Малстен да си движи пръстите по струните и да има много идеи и никога да не се предава. Защото аз остарях, предадах ми се. Не, това не съм го чул, Да. Аз по принцип продължавам напреди в духа, но в крайна сметка знаеш как е с парите и трябва човек да се храни от нещо друго и музиката като... Музиката става още по-за удоволствие тогава. Аз по принцип свиря, когато ме ядоса някой нагоре-надолу, си сядам вкъщи и така цял ден и цяла вечер, за да може да се успокоя и след това пак. Защото музиката помага и тя остава за винаги. Благодаря, поздрави на Бургас. Всичко добро ви желая. Благодаря за обаждането. Ето, хората ви дават сили с обажданията. Кажи сега. Да довърша, значи Филип се присъедини към групата, започнахме да репетираме, научи старите авторски парчета на групата, започнахме да направихме някои нови кавери, свирихме по клубове, фестивали и така, общо взето. Добре, как се смогва да се свири с две банди или може би с три? Както и той каза, Росен, когато на някой му се свири, той просто го прави. Намира време и желание. Имало е периоди, в които съм свирил, като се замисля, дори в 4 групи, за кратко. Когато имаш желание, човек, нещата стават. Добре. Въпреки, че не е лесно, да се работи, да се свири в няколко групи, но не е невъзможно. Не е невъзможно, това се случва и по света. Аз познавам много музиканти. Даже, примерно, последните години дори е модерно да се свири с няколко банди и няма лошо в това. Добре, момчета, какво сте ни приготвили за последна серия? Нали предстои последна серия, или? Да, още 3 парчета. Още едно авторско. Впрочем, да, първото е авторско парче, второто е на моята бивша банда Арт Хазарт от Видин. Една песен от преди 16-17 години. И тя е на български язик. Много готина и за финал един кавър, който няма да му кажем името. Добре. Ти щеше да кажеш нещо че си вършет с нещо, част от тебе. Да, когато се обади, това беше Ватко Волч, мисля от Вършец. Да. Аз съм всъщност имам вършечка, жилка. Всъщност 50%. Добре. Поздрави на всички от Вършец, които гледат. Джудаса, какво прави Джудаса? Къде е Джудаса? От Вършец? Джудаса мисля, че по света. Не. При теб. Тук е. Некъде из България. Да. Пускаме SMS-и от време на време. Добре, момчета, последни думи за това предаване. Аз искам да
пожелая на предаването едно много велико бъдеще. Благодаря. Малко или много този тип предавания всъщност наистина помагат на бандите. Затова е направено, да помага на бандите. Да. Последни думи. Много се радвам, че съм тук с Rare Breed. Всъщност всички се радваме, че имаме тази възможност да ни видят зрителите на предаването. Истина, това е една помощ за нас и за други групи, които са тук. Да има повече зрители, пожелавам на предаването, да има повече фенове, рокеджи, да се случат повече неща. И това е. Да слушат хубава музика. То в общи линии те казаха пожеланията. Аз също бих изказал огромни благодарности към Васко Кръпката. И не се предавайте, слушайте готина музика, рок-н-рол. Това е рок-он. Последни думи, приятели. Страхотно предаване. Радваме се, че го има. Знаеме колко е трудно да си представи музиката човек в днешно време. Всъщност нищо не каза тази вечер. Грешката е моя. Аз по принцип не говоря, но... Грешката е моя, извинявай. Сега е твой момент. Кажи си каквото искаш. Трябва да има повече такива предавания. Поне малкото ентусиасти да може да си изявят тук там. Рок-н-рол, според тебе на един ентусиазъм ли се крепи в България? Доста нерви трябва, за да човек продължава. А по света? Как е по света според тебе? Не бих изразил мнение. Добре, аз мога да кажа, че по света за успокоение е на този симпатия тук, откритието на тази вечершното предаване. И на всички млади музиканти, които гледат, искам да кажа, че рок-н-рола по света е номер 1. Рок-н-рола по света пълни стадиони. AC/DC и Rolling Stones пълнат стадиони. А останалата музика, тя е някъде в по-малките зали. Така че правете рок музика. Ще кажеш ли нещо за лека нощ на всички зрители на предаването? Нямам какво. Кажи им лека нощ, слушайте рок. Лека нощ, слушайте рок и метал. Така. Миличкият той се притеснява. Чао от мене, оставям ви в ръцете на групата Rare Breed, която ще завърши предаването с 3 парчета. Ще се видим другата сряда. Heavy Metal Копеле! Парчето се казва All Time Heroes.
Благодарим ви. Това беше All Time Heroes. А сега следва едно парче в оригинал на Арт Хазард. Смит, искаш ли съвсем накратко да разкажеш как е написано парчето? Ами съвсем накратко, това е една песен, както казах преди малко, тя е написана преди, не мога да сметна вече, около 94-та и 5-та година от групата, в която свирах тогава, Арт Хазард от Видин. Песента е написана от китариста и вокалиста Димитър Милков Типтана. Поздрави, Мите! Да си жив и здрав, ако ни гледаш. Това е една песен, която е написана в чест на един мой рожден ден, когато Митко тогава си пина малко повечко, и в тази песен се казва точно за купона. И това е. Сега ще чуете. Това време на нощта. Все още можем да започнем от начало. По това време на нощта, а отдавна е заспал морала. А пълнолунието разпалва повече това време на нощта. Това време на нощта, алкохолните решения преобладават. А пълнолунието разпалва повече Благодарим ви много, че бяхте с нас тази вечер. Сега за финал ще изпълним един кавър. Песента ще я познаят всички рокаджи и я разпознават от 100 км. Песента се казва Born to be Wild.